Не бе, не това. Чай да само комикса. Няма значение дали има или няма, аз ще го отворя. Айде да видим за какво става. Да видим какво става, едно тук на него. Малко компилацииче. Да изгледаме, което е 4 минути и 32 секунди. Хоп, така, да го направим Position Fit to Screen. Да сложим... без камера, мен няма да ме гледате. Имаше много цял с плаката I love the патка. Ами, съдба. Аре. Чакай, сега ме спомням. I'm the king. Компилация е пета ли? Кога стана пета компилация? Добре, тук с тялото как ще се кача? Ай! Това тяло ли е някой един клип? Да! Не, стига с тези танци, брат, стига! Стига! Не! Аз съм Динка Бандинка. Слагате за рингтона. Ко? Айде но ти хара! Пухайца соло. I am the king. Даш. What the fuck? Това много вкусна. Няма повече ток, обаче свърши тока. Не. Готови ли сте? Леле. Абракадабра Симсова. Как си ги запазя още тогава, бе, човек? Така малко квиз. Как се казва? Дидоди. Да, казвам се Дидоди по паспорт, по име и фамилия. Цялото ми е Дидоди. Трябваше да продължиш напред. Вау! Тролер мастер, Галян. Добре. Натисни Z. Не трябва. Но ти хар, бе, брат. Айде но ти хара, брат. Ей, това кажеш умина. Айде но ти хара, айде ти хар. Ей, това кажеш умина, много трудно. Бухайца соло. Да, ще се набухаме с солио. Кет, кой е тая? Кейтлин Дженър. Не, аз знам, Ловър ще. Бащата на Ким Кардашиан. Бащата на Ким Кардашиан. Да, без това е мъж. Ко? Когато ти е като курбан. Ушите ми. Ветрове. Но вятър. Не. Добре, деданката го бутнахме. Не. It was at this moment that he knew. He fucked up. Рип. Добре, защо? Обай! Уоу!
това ще го за този епизод, приятели, аз бях Дилдил, следващия път, ако ви хареса епизод, ще лек бутона. Много добре, много добре. Хареса ме. Хареса ми.